Как да не се издържава 7 часа? Знаеш ли кое е най-долното? Кое? Че с нощи съм вечерял 2 чушки с ориз. В момента курям ми каракори, 7 часа е и трябва да ходя тича на 1 час. Аз си легнах преди 5 минути, такова чувство имам. Да изчезваме, пък ще го видим после след тренировката как ще се чувствам. Ето тук само искам да видите каква заблудена кошара с овци. Да станат 7 сутринта, за да тичат. Ето това се случва на годината един път при мен. То затова сигурно съм и 100 кг. Да, ама това е друга тема. Дишаш през носа, дишаш през устата, най-дишаш. След цяло лято ядене и пиене, това ми е баба майката на живота. Тук го бях. Правя почивка до това тръпа ще остане. Вери си получите хората, че ще ходя много. Времената се менят. Парите се въртят. Десентърчичат из гората. Ще умра. Дори не искат и парата. Сега ще търся някакво изворно поточници, така да пием водичка. Дай, закуската е по-сладка. Аз няма да кусам. Аз ще направя Ще се откарам в стаята, аз ще повърна ако имам. 1, 2, малко пак полегнах да поспа, тепърва следва първия ни workshop, поне на мен лично, по танци. Ще бъде много интересно, защото просто много трудно ще се свигне с този режим, който са създали Гоши и колегите му, поради факта, че цяло лято си живях живота, поработвах по малко каквото трябва, по разни проекти и сега ще ми се види като долно на нагорнище. Дами и господа, виждате каква гъчканица е тук. След час и половина тук ще мирише на обор, мога да гарантирам. 100% ще мирише на обор. В гората сме, няма да мирише на бор, а на обор. Hey girl, when you see me, your waist feel wine, my love. When you're whining it slow, can you kindly tiptoe? How you move your hips up, like you used to do calypso. Girl, you wine a dynamite, the place a boom up tonight. When you wine, you blind the light, the place a burn up tonight. Bubble from a baby, a style that drive me crazy. Girl, you wine a dynamite, the place a boom up tonight. When you wine, you blind the light, the place a burn up tonight. Ето, че пак останахме сами. Не, това е звука, когато си добре наял. Пак няма месо. Затова, Гош, когато монтираш този клип, много те обичам, брато. Учиш ме на, как да кажа, на някакви супер недостижими за мен неща. Айде, братле, това просто трябва да се изрежи обаче, чакай да видя. Аз шегувам, в смисъл имам си гадже, да знаеш. Има един минус, който забелязах в моята група. Дадоха ни задача за тимбилдинга да
да разкажем, да си съчиним едва ли не някакъв ден, но това да бъде едва ли най-гадният ден в живота ни. Проблема е, че отначало аз много си изхвърлих с идеи и когато в един такъв тимбилдинг си изхвърлиш с идеи, всичките хора почват да разчитат на тебе и само на тебе и се затварят с мисленето си. И просто точно след 10-та минута забелязах, погледах ги всичките и почти никой дори не мислеше върху темата, всеки си живееше в неговия си свят. И това малко ме притеснява. Дал си главната идея, измислих половината от историята, оставам другата половина на тях, дано да измислят и мисля, че до вечеря ще ги смачкаме. Да ти нямам концентрацията, брат, да ти нямам. Втори ден. Втора вечер. И съхнахме, брато. И понеже вече тук няма как ако понясваш, защото си на лагер и за тази партия има беби!